Малко над 6470 птици от 22 вида обитават районите на 19 язовири в Шуменско и Търговишко. Това показват данните от 49-то средиземно преброяване на водолюбивите птици, съобщиха от Регионалната инспекция по околна среда и води в Шумен. В сравнение с миналата година е отчетено малко увеличение на общия брой водолюбиви птици, като относително се запазва по места видовото разнообразие. Повече водолюбиви екземпляри са преброени в язовирите Шумен, Съединение, Тръница, Преселка, Мараж и Фисека. Наблюдавани са и нови видове. През тази година са наблюдавани най-голям брой пернати от видовете зеленоглава патица, лиска и голям корморан.